Двубоят започна неприятно за домакините, като още при първата си атака Левски стигна до попадение дело на Илия Димитров. В 56-та минута Никола Грозданов изрита топката през пряна игра, която удари футболист на гостите и реферът Боян Славков показа директен червен картон на футболиста на Бероя. С човек по-малко старозагорци заиграха предимно на контратака. В края на двубоя Левски реализира второ попадение дело на Мики Орачев. Играхме слабо в този матч. Лош старт за нашия отбор. Аз очаквах много повече да играем много по-добре, но за жалост не се получи. Бяхме много припряни. На моменти мога да кажа, че бяхме и страхливи. Не е това, което искам да виждам от моите момчета и се надявам още в следващия матч да поправим нещата. Въпреки загубата, Беро остана на 8 място в класирането с актив от 22 точки. В следващия кръг старозагорци на 1 март от 14 часа гостуват на Видима Раковски Севлиево.